Мога да кажеш, че от желязо. Значи при ротвайлер обикновено след третата година могат да станат така зъбите. И то при положение, че е трениран ротвайлер да хапе на ръкав, нали, и така нататък. Да. Бе, спокойно може да е да ти кажа 3 години дни. 3-4. С мен е между 3 и 5. От там на сетне. Ти си като коте. Веднъж, да знаеш, тия, три пъти е раздала. Това е третото, да. Не за първите граждани.